Dneska, zdravnosti, Ей ти! Здравейте, днеска, че ви я покажам ва кутява от вчера, телепортиране 3. Значи ще ви я покажам. Значи какво ще гледате? Да. Ева Филип, ева съм я. Това Андре, ева съм я. Значи... Сите заедно, тя гляме кутите. Нашите тучаци, ева ги. Тия розелът на Филип, усредите на Андре Малиот и тия там е моят целият субел. Айде да изтържим кучета. Айде, злато, че бараме се. Гледай! Айде, трябва да го кръш. Мата, и! Во може купател да му биде, бе. От това цевка за... А, не, сумокам, джам, купател. Окей, okay. Значи, айде. Да? Тук има сова. Да, тук ва... Кажеш, що ще биде? Не, не кажеш, то ти има 300 сови, ва, куче. Два джама, бе. Айде, се давам ти сереле, още едно. Ето и сега. Тук има. Ва, я му викам дека ва, че бие дневна соба. Ева, като че бие дневна соба. А то там че бие куйна. Ева, а ва, че бие тука... Не, не, ва, ва, че бие спална соба. Нямаш огни, колко ли ще има кумата? Ове? Гле, има и гума. Се изнервира. Е, гума за камера. Ва, може да бие вакво. За чувание нещо, како подрум, како шпайс. Нежно. Шпайс за тегли вака нежно, чуваш зайва за... Да, айде, да. Тук има една гума. Гума, камионска. Тук е една мили терасичка, ето ги чашките. Я му викам дека вот дневна соба че би. Я му викам, вот тук че бият джамовите. Иде ли некой? Не, вот че бият шпайс. Вот че бият шпайс. Да, може okay, да бият. Окей, Шпайс? Шпайс? Има? Нашият е малко по-голям от вие. Шпайс. Шпайс. Тук е една соба. Това може да сваля да бие куйна. Да. Айде се гледаме в друга страна. Не, се гледаме тук, че се гледаме. Ладиме в другия страт. Тук снимаме, не снимаме тук. Снимаме, снимаме. А, да. И тук не снимаме. Ей, гледай, тук не снимаме. Гледай тук какво е. Тук това може да бие купател. Да, тук не сме били. Дека сме били? Дека тук влегуваме. Не бе. Ай, ново место откриме. Откриме ново место. Кучица е голема това сграда. Чакай, ето поляча. Сега водим на вторият страт. Да. Айде, вторият страт. Е, никъде порежда. Ага, направо да фамиш, тук. Е, това сега да ви бие някой. Тук. Е, тук, гледайте тук се. Пушти блиц. Нема тук, дойка снима, не може блиц. Ляко има то някоя дупка, нема добър. Ето кукаво е. Не може да се гледа. Знам е на Македония. И знам то на Македония. Малко се гледа само. Айде излям от това. Там направо гледайте колко. Е, тука. Тука и тука не сме били. Не сме соба. А, да, сме били приеска. Тука е на соба. Да, терасичка и... А, да, тук скачиваш. И пазичка. И пазичка. Чичко, чичко. Живи тук още една соба. Да. И тука. Рунтур на лакмича. Ама не е ва наша. Значи ето ще... Шо? Чело? Тук има една кучичка. Кучичка. И това било так и видите. Че ви бъде на вино, не може да видим. Ниски сме ето. Е, бак, че му покажем, че има ниж жълни. Е, там че видим, че сега. Там не може да видим. Може да видите. А, не. Има само покрив. Е, минем само. Мочи тук, шо има? И тук само покрив, ето ги джамо на страна. Ела бе малце. Хай че мочи. Не, не, човек, чакам тук да се спори. Е, не знаме чичкото. Прекола. Чичкото прекола. Ето тата.
Пушти ме тук. Гледайте! Тук е полипи! Я тут же надо. Не дам мандр да го снима. Сите субскрайбери, шо ми се, море да ми лайк на това видео. Обавезно! И субскрайбнете се! И... Не, бе, и аз сега ще качам. Сега ти скачаш и гледате шо има. Чеки не може да дам да снимам. Там ще ищи чичко. Фокус! Фокус! Е, така, фокус. Фокус, пърдикокус. Пърдикокус. Яя, майя, цая. Край. И що преглава? Елена, ако гледаш това видео, кажи го на майко. Така идеш лайкуйте. Лайкуйте си! Хайде и ти! Лайкуйте си! Си пей Андрей песни. Поранешни песни. Що ти го погон ли? Готово зак, че го видел. Че го погонам ли Индия Джам? Да си гледате. И снимам, и гайдем Джам. Еле. Мечки. Ако го видел, събери за една година. Море. Ако го видел, събери 30 лайкови, аз ще направим нещо много лудо. Верujte. Да, Андре прави луди работи. Андре е луд. Ти си крут. Кочите. Готово за куче. Гледайте. Айде лака. Вземеш ли сега некой човек не иде? Не викаш, опет. И то би било все за ова видео. Сега имаме редно видео. Не! Не забравяйте да субскрайбнете, да лайкнете, разтурете ги и се гледаме на видео. Чао!